Tetri Hillade, seven sotin ishi sajgodeni. Dva najsic Hillade, bet sotin 32 ujeni. Analyzirat, 2 miliona, 477 najsic Hillade, seven sotin i 3 genni probi. Zada se pojavi Toy. Първият онлайн HIFCAST. Днес достъпен за всички нас анонимно и безплатно за цялата галактика. В днешният HIFTEST ще видите два видеоматериала. В първият трябва да преброите колко силуета на катерица виждате, а във вторият колко са балоните в последната сцена. Успех на всички! Нека тестът да започне сега! Вашите думи си да обиждите единственото ми пласе на този свят. Оставам за някой ще постана във всички страни да ми гледа така, защото ми се захабява навсякъде. Мъсна света. Спокойно, скъпа. Винаги бих те разбрал. А сега да видим второто видео. Това беше всичко от нас за тази вечер. Благодаря. Вие сте най-страхотната публика. Имаш ли билет? Дърпа, дърпа, дай ми кърпа смет. Две повече от пет, когато има самолет. Дърпа, дърпа, дай ми кърпа смет. Две повече от пет, когато има самолет.